Здравейте! Заради наближаването на един от най-големите празници в християнския календар, Великден, решихме да започнем седмицата с подготовка за една от най-любимите традиции на малки и големи – чукането с яйца. И понеже не може да се чукате с обикновени яйца, ще ви покажем 4 различни метода за украса. Нужните ни продукти са люспи от стар лук, ластичета, четка за рисуване, парче от стар чорапогашник, салфетки за декупаж, един разбит белтък и разбира се много твърдо сварени яйца, които да украсяваме. Ще започнем с най-натуралния и гарантирано безвреден метод – с мраморната окраска на яйцата. За целта нарязваме люспите на червения лук на тънки лентички с помощта на ножичка. След това вземате парчето стар чорапогашник и върху него равномерно разпределяте от лентичките. Слагате яйцето и го завивате, като накрая завършвате с ластиче. След това повтаряме същото и за люспите на белия лук. След това в подходящ съд ги варим по стандартния начин – твърдо сваряване на яйце. Единственият съвет, който ще ви дадем, е винаги да използвате съд, в който яйцата точно да се съберат, иначе от подскачането при варенето може да се напукат. След като са сварени, ни остава само да махнем чорапогашника и останалите люспи и първата ни окраска за яйца е готова. Втората окраска, която ще ви покажем, е с така наречената техника декупаж. За целта от специалните салфетки изрязваме мотивчетата, които най-много ни харесват. Тук може наистина да развихрите въображението си и да получите много интересни резултати, като декупаж може да се направи и на боядисани яйца, разбира се. Ние просто правим показно. След като изрежете внимателно парченцата, които ще използвате, ги поставяте върху яйцето и с помощта на четката за рисуване и разбития белтък ги залепваме върху яйцето. След това ги оставяме да поизсъхнат и втората ни окраска за яйца е готова. Следващият метод е най-познат за всички. Ще използваме буи за яйца. За целта първо разтваряме самите буи, след това взимаме яйце и му поставяме няколко от ластичетата. След това го поставяме така, че само едната му половина да се покрива. Чакате докато се отцветят. Различните буи отнемат различно време. След това ги обръщате с небоядисаната половина в друг цвят боя. Като както виждате, ние оплескахме малко нещата, защото докато чакахме да се боядисат, едно-две от ластичетата изскочиха и опръскаха масата. Препоръчваме да си подложите домакинска хартия, за да не си боядисвате и масата. Последният ни метод също е добре познат. Вземаме салфетка или домакинска хартия, напояваме я с няколко капки от боята, слагаме яйцето в нея, завиваме го хубаво и напояваме салфетката отгоре с още малко боя. И чакаме докато се боядиса. След това може с памуче, леко напоено с солю, да ги лъснете, за да станат като нашите. И приятели, окуражаваме ви да сте максимално креативни и да смесите различните методи. Ние направихме просто грубо показно.